Искам първо да отбележа, че ние варненци живеем в една приказка, която се казва Новите дрехи на царя. Не може да ни убедят институциите, за съжаление, че проблема, който ние виждаме, те не го виждат. Той стана видим и от космоса, както се пошегува един приятел. Две неща се виждат от космоса. Китайската стена и замърсяването на Варненското езеро. Само институциите във Варна не го забелязаха. 9 месеца варненци не са предупредени, че има проблем, че фекални води от 20 август 2019 година, когато е уведомена община Варна, се леят във Варненското езеро и по никакъв начин нито една институция не предупреди варненци и гостите на града по време на летния туристически сезон 2019, защото 20 август и септември месец са все още туристически сезон, дори и за РЗИ, които в този момент мерят чистотата на морската вода. И никой не каза нито дума. А какво е станало? Не само всъщност тогава. Обяснете, госпожо Николова, какво е станало? Пълно бездействие по отношение на това, че една тръба, която трябва да бъде положена на 3 метра под морското дъно, всъщност се намира на морското дъно. И това е така. На езерното дъно, нали? Да бъдем точни. Да, на езерното дъно. Това е канал Езеро. Uh-huh. Това е канал Езеро. Той свързва морето с Варненското езеро. И тъй като всъщност тази тръба е трябвало да бъде положена на 3 метра под морското дъно и за нея европейските и българските данъкоплатци са платили 5 милиона евро през 2011 година. Господин Бойко Борисов е дошъл да пререже лентичката. Държавни институции са приели обекта. Някой си е сложил подписа. Но днес ние виждаме, че тази тръба за втори път има проблем с нея. Имало е такъв през 2013 с кораб. За това става въпрос в документи, които морска администрация има. Но при този инцидент морска администрация няма регистрирана такъв проблем при тях. Това ми отговори. Сега обаче, сега какво става? Всъщност този сега проблем, ние виждаме измрялата риба по брега на Варненското езеро. Това беше един от многото. Аз не знам дали ще се види. Вероятно, вие имате това от мен. Това е всъщност сонарна снимка на тръбопровода, който е прекъснат и южната част от тръбата е извита 4 метра нагоре. Това нещо стои така от 20 август 2019 и нито една институция не е предприела нищо до март 2020, когато община Варна обявява обществена поръчка по рамково споразумение, пряко договаряне с Хидрострой. Вече имаме започнал ремонт от 13 май, но тези фекални води продължават да се изливат в Варненското езеро. А всички институции твърдят, че проблем няма, докато вчера Демократична България даде пресконференция в 11:30, а в 2 часа ние вече имахме видео, в което един рибар от Варненското езеро беше пуснал тоновете умряла риба и отново институциите твърдят, че проблем няма. На късно снощи на сайта на басейнова дирекция, може би към 10, беше публикувано едно съобщение, в което се твърди, че има единични бройки мъртва риба по брега на Варненското езеро. А аз вчера отидох, за да видя, защото рибаря беше казал къде има най-голям проблем, но аз тръгнах по цялото протежение, за да видя откъде тръгва проблема. Това са километри, господин Дремджиев. Километри, защото от местност Лазур до село Константиново има километри и по цялото протежение има мъртва риба. Кажете, всъщност още по-големия проблем е в това, че тези фекални води са прекрасна хранителна среда за планктона и всъщност това, което се вижда от спътниковите снимки, може би не е замърсяването с фекални води, а цъфтежа на планктона, който по принцип е голям проблем за сладкото Черно море и българското крайбрежие заради тези буни и така нататък.
Какво казват специалистите? Точно това казва професор Момчева от Института по океанология, която каза, че този цъфтеж на планктона се получава, когато той има подходяща хранителна среда. Ние разбираме от какво е подходящата хранителна среда. Тя няма откъде другаде да дойде. В същото време Варненското езеро е защитено по Натура 2000. Добре. От 2012 година и ние така ли опазваме птиците? Европейската комисия трябва да бъде сезирана по отношение на това как са изхарчени европейски средства и как се пази Варненското езеро от България при положение, че тя е страна по директивата за опазване на дивите птици.